В това видео ще ви покажем подробно всяка стъпка, от разопаковането и монтажа на печката до първото запалване, използването на пелети и дърва, както и почистването и поддръжката й. Сега отворете вратата на горивната камера, на камината и на фурната, ако има такава. В тези отделения ще намерите ръководството за употреба, етикета за енергийна ефективност, капака за безопасност и почистване, таблетка за дим, дървесна вата за запалване, запалка, приспособление за горене на дърва, необходими за монтажа, използването и поддръжката на печката. Регулируеми крачета, скоба за фиксиране на тръби, четка за почистване, инструмент за стържене и изваждане на горивната камера, инструмент за почистване, кука за отваряне на врати, адаптер за комин, L-образна връзка и термоустойчива ръкавица ще ви очакват. Преди да преминете към монтажа, задължително прочетете внимателно ръководството за употреба. Преди да свалите печката от дървения палет, не забравяйте да монтирате регулируемите крачета. Препоръчваме ви да потърсите помощ, за да улесните този процес. Докато вашият помощник леко повдига печката от единия край, вие лесно ще можете да монтирате частите. Трябва да поставите печката на поне 50 см от предмети и стени отляво и отдясно, а отзад на поне 20 см. Тези отстояния са нужни за безопасност и удобство. Да, вече можете да свържете печката с комина чрез тръбите, но първо трябва да знаете някои важни неща. Преди да свържете комина, трябва да се уверите, че той отговаря на стандартите, чист е и има добра тяга. За да тествате тягата на комина, можете да използвате димната таблетка от комплекта. За да научите как се използва, вижте ръководството или видеото за тест на комин в нашия YouTube канал. Първо поставете коляното, извадено от печката, към отвора за димоотвода, разположен на гърба й. След това поставете дълга права тръба към коляното. С помощта на скобата за фиксиране закрепете правата тръба към корпуса на печката. Това е необходимо, за да останат тръбите ви стабилно закрепени. Точно преди да запалите печката, избършете горния плод и повърхностите и само с влажна кърпа, без да използвате химикали като почистващи препарати. Докато приключи първото запалване, не поставяйте никакви предмети върху печката. По време на първото запалване от печката ще излезе малко дим и миризма. Моля, не се притеснявайте, това е нормален процес, необходим за пълното фиксиране на специалната термоустойчива боя върху повърхността. Под въздействието на топлината, боята първо ще омекне, а след това ще се втвърди. През това време не предприемайте никакви действия по печката. При моделите с фурна оставете вратата на фурната отворена. Отделянето на дим може да продължи около 2 часа. Затова не забравяйте постоянно да проветрявате помещението, в което извършвате процеса. Не забравяйте, че това първо запалване трябва да продължи поне 4 часа и през това време не бива да се използва на слаба степен. След 4 часа изгасете печката и я оставете да изстине напълно. След като изстине, тя е готова за нормална употреба. Нашите ръчни печки с марка Babas разполагат с патентована система за безопасност. Тази система за безопасност предотвратява обратното горене, което може да възникне при замърсяване или запушване на канала за пелети, когато не са почистени шлаката и пепелта, или при проблеми с качеството на пелетите, и автоматично спира подаването на гориво, за да не достигне топлината до резервоара за пелети. Нека сега разгледаме подробно патентованата система за безопасност. В нея има вградена батерия. Веднага след инсталиране на печката, зареждайте батерията, докато светне индикаторът за готовност. В момента, в който включите устройството, ще светне индикаторът за зареждане. Можете да започнете да използвате печката, дори докато системата за безопасност се зарежда. Когато на системата за безопасност светне индикаторът "Моля, заредете", това означава, че нивото на батерията е под 25% и трябва да я заредите. Бутонът за тест на печката показва нивото на заряд чрез светлинни индикатори за 25, 50, 75 и 100%. Можете сами да проверите нивото на батерията с натискане на този бутон. Системата за безопасност може да работи с едно зареждане около 3 месеца.
Ако този период падне под 10 дни, следвайте инструкциите в ръководството за смяна на батерията. Когато температурата на горивната тръба надвиши 100 градуса по Целзий, системата за безопасност се активира. Когато системата се активира, тя рядно затваря лоста за пелети с отчетлив звук на удар. Този звук ви известява, че защитната система е задействана. След активиране на защитата, трябва да се почисти шлаката и да се изчака пълното изгаряне на пелетите в горивната камера. След като пламъкът изгасне, почистете пепелта според указанията в ръководството и това видео и изчакайте печката да се охлади. Почистването на пепелта е много важно за ускоряване на охлаждането. Дори да отворите лоста за пелети преди пълното охлаждане, системата ще го затвори отново. Когато батерията на системата за безопасност е изтощена, нито един от светодиодите на контролния панел няма да свети. В този случай първо трябва да заредите системата с адаптер тип C. Възможно е да използвате печката и без зареждане. В този случай обаче системата за безопасност няма да работи. Освен това, за да запазите здравето на батерията, трябва задължително да я зареждате на всеки 4 месеца, дори когато не използвате печката. Подготовката ни приключи. Нека видим как да запалим печката с пелети. Поставете лоста за подаване на пелети отстрани на печката в положение пелетов, т.е. изключено. Проверете дали чекмеджето за пепел точно под горивната камера е празно и напълно затворено. Уверете се, че почистващият механизъм върху камерата е в затворено положение и е плътно прилепнал към повърхността и заключен на мястото си. Ако не се постави правилно на мястото си, лостът за почистване на шлаката няма да работи добре или при почистване на скарата тя може да се завърти напълно и да изсипе горящите пелети в пепелника. В този случай печката ви може да изгасне и горивната камера да се напълни с твърде много дим. Отключете и отворете капака на бункера за пелети и го напълнете с пелети с качество А1 и диаметър 6 мм. Затворете и заключете капака на бункера. Докато печката работи, капакът и ключалката на бункера трябва да бъдат напълно затворени. Едно напомняне – използването на качествени пелети е много важно за ефективното горене и дългия живот на вашата печка. Сравнявайте пелетите от различни марки по отношение на съдържанието на пепел и шлака и избирайте тези с по-ниски нива. Настройте клапата за въздух в позиция плюс, т.е. да бъде напълно отворена. Сега поставете лоста за подаване на пелети в позиция включено. Ще видите как пелетите започват да се изсипват в горивната камера. Като последна стъпка, поставете една дървесна подпалка върху пелетите или изсипете малко запалителен гел и ги запалете с запалка. Печката ви ще се запали съвсем скоро. Докато се наслаждавате на пелетите, прииска ли ви се огън от дърва? С Баба 100 в този преход е невероятно лесен. Поставете лоста за пелети в положение изключено и го завъртете внимателно, докато чуете щракване. Този звук показва, че потокът на пелетите е напълно спрян. По време на горенето на дърва се уверете, че резервоарът за пелети е поне наполовина пълен. Отворете вратата на камината и поставете приставката за дърва точно върху отвора на горивната камера. Бързо подредете дървата върху приставката. Не се притеснявайте, пелетите, които продължават да горят в горивната камера, скоро ще запалят дървата ви. След като дървата се запалят, завъртете почистващия механизъм върху камерата наляво до отворена позиция, както е показано. Не забравяйте да добавяте дърва от време на време, според желанието си. Вече можете да се наслаждавате на огъня от дърва. Запалването на печката директно с дърва също е много лесно. Уверете се, че лостът за подаване на пелети е в изключено положение. Уверете се, че резервоарът за пелети е поне наполовина пълен или напълно празен. Поставете лоста за регулиране на въздуха в положение плюс. Отворете вратата на камината. Завъртете почистващия механизъм върху горивната камера наляво, както е показано, за да го отворите. Поставете приспособлението за дърва и сложете няколко запалки за дърва. Подредете дървата отгоре, запалете ги с запалка и затворете вратата. Печката ви ще се разпали след 15 до 30 минути. Не забравяйте от време на време да добавяте дърва според нуждите,
Как се почиства шлаката? По време на горенето дървесните смоли в пелетите се разтапят и образуват слой, наречен шлака. Тъй като този слой пречи на притока на свеж въздух в горивната камера, скоростта на горене намалява и пламъкът става по-малък. Сгорията обикновено се образува 6 до 8 часа след запалване. Това време може да варира в зависимост от тягата на комина, качеството на пелетите и вида дървесина. Затова през първите няколко дни на употреба на печката трябва да следите образуването на шлака и да установите времето за това. Не забравяйте да повторите това наблюдение, когато купувате нови пелети. Ако при напълно отворен приток на въздух или при отваряне до край на затворен такъв, височината на пламъка е 15 до 20 см и не се увеличава, значи се е образувала шлака. Не забравяйте, че образуването на шлака при ниска настройка става по-бързо. За ефективно и безпроблемно горене, когато пламъкът спадне до 15-20 см, задължително направете това лесно почистване. Преместете лоста за почистване на шлаката под лоста за подаване на пелети няколко пъти напред-назад. Това движение ще раздроби шлаката. Ако височината на пламъка падне под 15 до 20 см, вместо да чистите шлаката, изгасете печката, извадете и изпразнете пепелника и я запалете отново. В противен случай, поради голямото количество пелети, които ще се изсипят в почистеното място, пламъкът ще изгасне и в печката ще се натрупа прекомерно количество дим. Тъй като натрупаният гъст дим не може да се изведе бързо през комина, печката ви може да запуши или да изхвърли дим. Как се изключва след употреба на пелети? Поставете лоста за подаване на пелети в положение OFF, т.е. изключено, и го завъртете внимателно, докато чуете щракване. Този звук показва, че подаването на пелети е напълно спряно. Поставете клапата за въздух в позиция плюс, т.е. напълно отворена, и почистете шлаката. Останалите в горивната камера пелети ще изгорят напълно за 15 до 30 минути и печката ви ще изгасне сама. Не оставяйте печката без надзор преди да се уверите, че е напълно изгаснала. Как се гаси печката след употреба на дърва? Поставете клапата за въздух в напълно отворено положение плюс. Когато дървата вътре изгорят напълно и станат на пепел, печката ще изгасне сама. Не оставяйте печката без надзор преди да сте сигурни, че е напълно изгаснала. Как се регулира температурата? Можете да регулирате температурата на печката чрез клапата за въздух, разположена в долната лява част. Внимание! Температурата не може да се регулира чрез намаляване на подаването на пелети. Лостът за подаване на пелети трябва да бъде в напълно отворено положение, докато печката работи. Ако лостът за пелети не е напълно отворен, може да възникнат проблеми. За да намалите топлината, завъртете клапата към знака минус. За да увеличите топлината, завъртете клапата към знака плюс. Можете да наблюдавате промяната в топлината по височината на пламъка. При печки, свързани към комини с силна тяга, тази настройка може да не даде желания ефект. В такива случаи може да се наложи да използвате регулируема клапа за комин. Как се извършва ежедневното почистване на пепелта? След като използвате печката си с дърва или пелети, отворете вратата на камината, за да я почистите. Внимателно отстранете фината пепел, натрупана върху скарата, с четка или с накрайник на прахосмукачка. За да почистите пепелта от горивната камера, издърпайте чекмеджето за пепел под нея към себе си. Преместете почистващия механизъм върху камерата няколко пъти наляво и надясно. Това движение ще позволи на пепелта от камерата да се изсипе в долното чекмедже. Как се извършва месечната поддръжка и почистване? Линията за подаване на пелети може да се замърси, тъй като пепелта се нагрява и полепва по металната повърхност. Това замърсяване се причинява и от употребата на гел. Тези наслоявания пречат на потока на пелетите. Когато потокът е нарушен, горенето не е равномерно и могат да възникнат проблеми. Затова поне веднъж месечно линията за подаване на пелети трябва да се почиства.
Уверете се, че печката е изтинала и резервоарът за пелети е празен. Поставете лоста за подаване на пелети в позиция включено. Отворете вратата на печката и издърпайте към себе си чекмеджето за пепел под горивната камера. Поставете и почистващия механизъм върху горивната камера в отворена позиция. Плъзнете четката за почистване от бункера към горивната камера и я издърпайте обратно. Повторете това действие 15 до 20 пъти. След това с помощта на стъргалка почистете мястото, където каналът за пелети се съединява с горивната камера. Баба Стове ви пожелава приятни и топли дни с вашата печка.